Здравейте! Намерих преди 20-тина дни една рецепта за баница в тетрадката с рецепти на мама и тя веднага ми грабна вниманието. Рецептата беше за козоначена баница. Снимах рецептата с телефона и реших да я тествам възможно най-бързо. И ето, сега я започвам. Ще замесим тестото за баница с прясна мая. Половин купче прясна мая ще е достатъчно. Натрошаваме го в купа, поръсваме една чайна лъжица кристална захар и намачкваме с шпатула или лъжица, докато маята се втечни. Изливаме около 3 супени лъжици леко затоплено прясно мляко и поръсваме с една много щедра щипка брашно. Покриваме и оставяме настрани да се активира маята. А ние ще си пресеем брашното през това време. Открепваме малка част от брашното и ще го прибавим в процеса на месене, ако има нужда. Маята ни е прясна и е шукнала за 5 минутки. Добавяме я към пресятото брашно. Изливаме малко прясно мляко и отмиваме от стените на съда останалата активирана мая. Изливаме брашното. Изливаме и остатъка от 250 мл. Прясно мляко. Чукваме 3 яйца. Започваме да месим. Или първоначално разбъркваме с шпатула, а когато стане трудно, продължаваме месенето с ръце. Прибавяме по-малко брашно от заделеното настрани, ако тестото ни все още продължава да лепне. След 10 минути месене трябва да сме получили по-скоро средно към твърдо тесто и започваме да добавяме олио към тестото, като намазваме периодично ръцете си и продължаваме да месим. Повтаряме това действие, докато използваме цялото количество олио. В процеса на месене усещаме как тестото започва да става по-гладко, по-еластично и по-меко. Измесваме, после завъртаме и прегъваме. Пак измесваме, пак завъртаме и прегъваме. Виждате ли колко много слоеве са се получили в нашето тесто? Оформяме топка и поставяме в съд, обилно намазан с олио. Покриваме и оставяме на закътано топло място да втаса. Докато тестото втасва, ние ще си смелим орехите. Смилам ги в блендера, но внимателно. Не искам да получа орехов тахан, а такива едри парченца, които да се усещат при яденето на сладкиша. Оставих тестото да втасва по-дълго, около час и нещо. Вижте колко е пухкаво. Изваждаме го върху на брашнена повърхност и го нарязваме на 3 горе-долу еднакви части. Две от тях прибираме завити с фолио, за да не изсъхват, докато разточваме кора от първото парче тесто. Стремим се да получим кора с еднаква дебелина и приблизително правоъгълна форма. Помагаме си с ръце при оформянето и постигането на правоъгълната форма. Набръшняваме масата и точилката и разточваме кората. Оставяме я настрани, докато разточим и другите две. Не целим да постигнем тънки и фини кори като за баница. Просто разточваме на правоъгълник с еднаква дебелина и се стремим трите правоъгълника, които ще разточим от трите парчета тесто, да са с близки размери. Не е нужно правоъгълниците да са идеални. Намазваме първата кора с олио. Върху нея поставяме втората кора и също я намазваме с олио. Върху нея третата и намазваме с олио. Обаче тук, върху олиото, разпределяме смлените орехи до единия край, а от другия край оставяме малка чиста ивица без орехи. А върху орехите поръсваме канел. Започваме да навиваме хлабаво руло към ивицата, която не е поръсана с орехи. Оставяме крайчето да се падне отдолу. Разтегляме леко полученото руло и започваме да го режем на парчета, приличащи на охлювчета. Разпределяме рулото на толкова парчета, колкото охлювчета може да събере нашата тава. В този случай се събраха 15 парчета. Преценете предварително добре броя на парчетата по две причини. Първо, за да се получат еднакво дебели охлювчетата и цялата баница да е еднакво висока, когато ги подредите легнали в тавата.
Така всичките ви парчета баница ще са еднакво напоени, когато сиропирате сладкиш. Второ, за да ви се запълни добре тавата и да не остават празни пространства в нея, където като в кладенче да се събере сироп, вместо да се напоява баница. Оставяме така подредената баница да си отпочине за 20 минутки покрита с кърп. Вижте как хубаво се е надигнала, увеличила е обема си и е изпълнила цялата тава. Сега ще печем в умерена фурна, нагорен и долен релтан за около час. Внимаваме все пак и наглеждаме на всеки 20 минути. Накрая проверяваме с клечка за зъби или с бамбуково шишче дали се е изпекла добре. Този хубав златист цвят е също показателен за това, че баницата ни е готова. Оставяме да се охлади на стайна температура, покрита с кърпа. Докато това се случва, ние ще си направим сироп. Настъргваме кората на един лимон. В тенджера изливаме 1 литър и половина вода и сипваме 750 грама кристална захар. Добавяме и настърганата лимонова кора и сока от лимон. Кипваме водата на силен огън и варим около 10 минутки. Оставяме мъничко да се охлади, може би 5-10 минутки. И заливаме изстиналата баница с още горещия сироп. Изливаме сиропа на малки порции, на различни места, за да облее в добре всяко парченце от баницата. Завиваме с хартия за печене и кърпа и оставяме да престои една нощ. На другия ден баницата ни е готова за хапване. Сочна и ароматна. Ето, попила е всичкия сироп. Рецептата определено ми хареса. Радвам се, че опитах. Това, което бих променила в записаната стара рецепта е да добавя орехи и канела върху всяка кора. Струва ми се, че така сладкишът ще е още по-вкусен. Следващия път определено ще направя именно така. След това се замислих и си представих каква красота и вкуснотия би станала, ако сложа и нарязани на ситно парченца лукум върху отделните слоеве на баницата. Нямам търпение пак да я направя, за да опитам и този вариант. Споделете в коментарите вие какво мислите по въпроса. Необходимите продукти са изброени на екрана. Тук ви давам точното количество орехи и канела, както е в оригиналната рецепта. Ако желаете да намажете и трите кори, просто утроете количеството орехи и удвоете количеството канела. Непременно опитайте! Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го! Споделете го с приятели! Опитайте и другите рецепти на канала. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. Благодаря ви за вниманието! До нови срещи, а вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща.